Започваме! Очакват ни предложения във френски стил. Онези са странно дура. И столицата на любовта към храната. Опасявам се, че не това е функцията на Париж, Блоб. Някой ден ще стана кмет на Париж. А аз ще съм Ванеса Паради. Уи, комеса, моншери! Изглежда френските предложения започват с българска крафт бира. Наистина на място. Хм, регистрирам несъответствие с началното проучване. Продължи. Айлакът е метафизична категория. Правилно. Единственият познат обект във вселената изцяло и единствено подлежащ на бичене. Но бирата не е за бичене. Тази бира е специална, Блоб. Нахранена е с домати и има полезни бактерии. И понеже те бичат в бирата, затова се я нарекли айляк. Именно. Естествено продължение. Чипс. Аха! Легендарното съчетание бира и чипс. Като две частици в състояние на квантово заплитане. Подозирам, че с достатъчно бира и чипс, човеците биха могли да осъществят квантов скок в състояние на перманентна наслада. Съчетание с подходящи метеорологични условия и добра компания, напълно вероятно. Необичаен случай на скачване на лешници в човешка храна. Този път в комбинация с салам. Предлагам нова хипотеза за лешници и катерици. Слушам те. Катериците обичат лешниците и не обичат салам. Съответно, човеците използват салам, за да пазят вкусните лешници от специално обучени нинджа катерици кръци. Човешката култура не ти влияе добре, но изглежда, че лешниците наистина имат огромно значение за човеците. Добавянето им към храна увеличава нейната ценност и още по-важно – нейните вкусови качества. Със сигурност трябва да се опита, би казала всяка отчаяна катерица. Знаеш ли, че козето сирене предлага множество здравни свойства и е пълно с бактерии, спомагащи човешкия имунитет? Скука! Блип, никой не го интересува! Кажи ми за вкуса! Плътен и специфичен резултат от факта, че козата яде само най-младите листенци и клонки от флората. Ценител на изисканото сред тревопасните! В резултат на това, млечният им продукт се счита за деликатес и е подходящо допълнение към смокини, нар или на грил с подправки и лъжичка сладко. Бележка към себе си. Не претоварвай лакомията на Блоб. Охлюви. Охлюви! Охлюви. Преди две седмици мислихме, че охлювите са вдъхновение за онези големи туристически раници. Изглежда сме се лъгали. Все още се чудя как са успели да достигнат до тук от планетата Флап, където са уважавани брокери на движими имоти. Може би и тук са уважавани, просто по землянски начин. Помниш ли фразата «Ти си това, което ядеш»? Положително. Имам предположение. Консумирайки охлювите, човеците изразяват стремежа си да придобият техните свойства на спокойствие и мир като антидот срещу това, което наричат забързано ежедневие. Поредното млечно видоизменение. Лакталната нахочивост на земляните не спира да ме изненадва. Контролирай се, Боб. Злоупотребяваш с човешката храна. Помисли за ханша си. Блип! Нищо няма да ме спре! Стигнахме до тук и аз храбро ще консумирам това, което никое друго извънземно не е консумирало до сега. Какво е един ханш пред знанието, че някъде там, из дълбоката вселена, съществува този съвършен млечен крем? Боб. Свръхновата на апетита! Боб. Философският камък на хранително-вкусовата промишленост, който превръща всяка палачинка, сладкиш, дори филия хляб в най-скъпоценния артефакт. Нищо не ще се опълчи на притеглянето на този млечен крем. Не се тревожете. Неутрализирах Блоб, за да имаме време да разгледаме още предложения преди епизодът да свърши. Ще му мине. В резюме, кремът е наистина страхотен. Опитайте го. Електрическа четка за зъби. Не съм съпричастен с този обект, тъй като нямам нужда от зъби. Тази орална ламя идва с 8 глави и асистент за почистване на зъбите, за чиято функция мога само да гадая. Може би разказва увличащи сюжети, докато търкате. Оралната хигиена е самотен и отекчителен стремеж. Следва електрически такер, уред
който обединява различни материали в свещен съюз, крепящ се на гвозди или скоби. Верен съюзник на домашния майстор, особено ако знае какво прави. Завършваме с пален чувал. Тип мумия? Мумиите принадлежат на отминала ера. Подозрително. Убеден съм, че не сме пътували във времето. Настроихме флъкс-кондензатора правилно, освен ако този обичай не се е запазил. Вътрешен джоб за документи. Удобна идентификация за отвъдния свят. Има логика, макар и човешка. Крем. Млечен крем. Даблоб. Млечен крем. Хайде да те освежим. Аз ще ти транспортирам още крем. Докато Блоб се съвземе от хранителния си делириум, разгледай онлайн брошурата на Lidl за още седмични предложения.